В ход са дейностите по ремонт на покрива на Центъра за обществена подкрепа и Центъра за социална интеграция и рехабилитация за деца. Доставчик на двете услуги е Сдружение Бъдеще за децата. Продължават дейностите по ремонта на покрива на сградата на социалните услуги, Център за обществена подкрепа, Център за социална рехабилитация и интеграция за деца. През последните няколко месеца съвместно с община Казанлък и организацията доставчик Сдружение Бъдеще за децата разработихме проект, цялата техническа документация, за да можем да ремонтираме тази част от сградата, която през последните години създаваше доста проблеми. Покрива на сградата не е ремонтиран, откакто е построена сградата и имаше спешна нужда от ремонт. Така че успяхме в края на септември месец, подписахме договора с фонд социална закрила, който финансира ремонта и от началото на месец октомври всъщност строително-ремонтните дейности протичат нормално. Ремонтните дейности по покривната конструкция на сградата на Сдружението вървят по план и трябва да приключат в края на месец ноември. Стойността на проекта е близо 63 000 лева, като 24% е собственото финансиране на Сдружение Бъдеще за децата.